Поставя YouTube, аз съм Физиотренатор БГ и днеска с Damostar БГ правим Джони Бъни Чалендж. Ние бяхме направили но с грозде и то тогава гроздето ни свърши, затои, но да не беше истинско с грозде и затои сега правим с маршмелоус, такива с ягода, маршмелоус. И да започваме. Аз съм първи. И всяка хаване на това ще казваме дюбле. Дюбле. Какво ще казвам? Дюбле. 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 Може да се разтопива в устата. Дюбле. Фани! Натам отивай. Изчезвай. Изчезвай, Вани, за малко. Правим клип. Стефчо има канал. Стефчо има канал. Добре, чува. Стефчо, ти си плюл. Стефчо ще го готвят, иначе ти ще чистиш. О, бати. Кой ти? Само 4. Иво колко? 0. 5. А не, 6. Damostar БГ е 6. Ми казва и Физиотренатора. Чай, сега ще ям гравията. Аз бивам. Ако можеш повече, опитай. Ям си сега гадорията. И това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, абонирайте се за мене. Не ще дам линка за неговия канал към описанието. А тук имаме и един специален гост, той сега не участва. Той е Dabu Ninja BG и за неговия канал ще има линк в описанието. shitting me? Да, и за неговия канал ще има линк в описанието. Да се А абонирате защо и за мислиш, двамата. че правя клипчета без лице, бе? Нищо бе, какво? Ние правим, ама нищо, айде. Добре, че гледахте клипа, ще се видим на следващия. Чао!